очаквайте ново видео до края на март. Ще рейтваме различни продукти от Тему. Аз съм ги поръчал, той не знае какво има там. Така че знам, очаквайте много рейтинг. Само той знае. Аз и вие, които гледате, не знаете. До края на март със сигурност ще пристигнем на поръчката. Ми каза, че е поръчал, но си са някакви... Поръчал съм между другото помощ за по-хубави видеа да правим, защото малко имаме един телефон и това е. Аз имам само един хинт. Ще можем да караме, ще можем да караме колела и да снимаме видеа. Нищо друго повече няма да ви казвам. Между другото, ако не сте гледали новото ни видео, задължително отидете и го гледайте, защото е много яко. Там правим чаленджи. Вие трябва да решите кой го направи по-добре в Just Place. И като решите в коментарите, загуби ли я, ще му щупим яйце в главата. Така че, моля ви напишете, изгледайте го, видеото е 6 минути. Все пак, на кой да разбием, като никой не пише и никой не гледа. Така че, моля ви, напишете каквото можете и каквото... Направете си труда и го изгледайте, защото със сигурност сте яко. 6 минути е. Направили сме 5 чаленджа и така. Чао и лек ден, бих казал.